Здравейте хора, аз съм Lovecrafter HD, тук до мен е Amy, никой друг. И днес пак ще играем на Hunger. Hunger Games. Това е трети пореден епизод без този нашият приятел, доктор Зак Педро. Не, Педро, аз Тихо, защото може да ме гледат малки деца. Да, защото ние вече сме над 12. Да. И ние са 5 клас. Аз те чакам вътре в хата. В елхата на Снежанка. То обаче го убиш пръчка. Хареса ти. Аз те чакам в елхата. Бирай, честойте и запазим нещо за мен. Тако браво. Да. Не, мое! Да си жив и здрав, брат. Тук ма... Айде да справим укрепление. Защото поне се беше някак си стъкнал във водата и другия лепна. Ела сега. Ела да ти покара. Блексър! Буд! Тук има някакъв Блексър! Помощ! Ще ме убие! Би го! Нещо. Не. Тихама! Аз ще се тъспектейтвам. Да, играти в чудото. Ари в едно. Всичките са заети. Значи почнахме клипа преди 2 минути 18. Е сега то викаш не ще снимаме повече клипове. Упс. Тук е много приечета. Хитна. Ари на едно после. Добре. Аз ще ги спектейтвам тия. Напиши сега спектейтри. Ще гледате, ще поспектейтваме тези тирани. Тези мангазари. Или колко? Тези изроди. Аз ще спектейтвам 2. Абе, 3 спектейтвам. Аз ги виждам и двамата. Виж, те са тим. Те са тим и си фърлят Кати, дрони. колко е готин сега 2? Да, съм играл много пъти. Те ще помагат. Много е готин сега 2. Ой. Бият се. Аре. Сега. Сега 2, yes. Аз може съм на сега 2. Те се бият, човек. Аз ги спектитвам как се бият. Аре, аз те чакам на... Ела, спектитни тройката. Аз спектитвам двойката. Влез в сървъра и спектитни тройката. Аз ще да може да играем после пак там. Не, аз искам двойката, ела де. Те има много хората. Е, тук... Бързо пише СГ. Join 3. Аз съм на Join 3. Бързо! Аз съм сега бот. Сега Join 3. Сега бот ти виж, матко, аз го написах вече. Ти не си Join, ти не си... Аре, баш съм вътре. Чакам те вътре в това. Не си като си в бой. И къде си? Как ти да ми пука? Аз се чакам, аз отивам вътре на Снежанка в елхата, бате, бият се децата и не може да контролирам здраво, аз бирам. Бирам 5 диаманта на мен. Не 5 диаманта, ще ги бия с мокра риба. Аз ще ги плюкам си и през лице. Защо не мога да отворя честа? What the fuck? Ама мъника, бе. Аз си имам бронь, само меч няма. Аре, защо не мога да отворя? Нещо е бъгнал. Аз пред елхата ли си? Не. Аз се чакам пред елхата. То не мога да се отворя, бе. Как не, ела пред елхата, аз ще си показвам. Кога само отивам нагоре? Пробваше да отвориш друг чест. Не мога! Дайте ми! Ти спектейтваш! Не е вярно! Не спектейтвам! Ой, гата, маса... Зад тебе съм, ето! Не ме ли виждаш? Ела пред Той не мен! мога да те удрям! Удрям! Ей, ще ме уби някакъв! Да, това е фу! Аз го целя за диаманти, бак това е продължавам! Защо не мога да удрям?
Пишеше, че спектатор. Не, Я се пробвай да летиш. не мога. Сега ти е бъгнатото. Да, леко. Да, аз минавам пред него, той не ме вижда. Да, не те виждат по те. Къде си, бе? What the fuck? Един не умря, аз тук спектатор ми бакса. Бакса. Айде, байте хора, защото се бъгна ягата, като нищо. Аре, играем още една игра след тая. Аз ще разгледам за често. Добре, намерих един. Който е доста таен даже. Още един умря. Колко човека останахте? Не знам. Значи само двамата. Иди някъде да се отдавиш и да почваме. И напиши се галея. Ти нещо ти се предсакал там, те не те виждат, аз не те виждах. Напиши се галея. Готов. Опа! Те тук останаха двама човека. Сега ще избият бокса. Колата не взимал, и аз си сега идвам. Съгър, джойн, едно. Сега спекти 3. Не бе, не дей! Сега... не, те още са бие, бе! Харесва те? До хата има един. Красти! И не си чизна така тъпо. Красти! О, да. И аз съм преди хата. Къде си всички? Къде са си охавай? Така да ми е интересно, сигурно не ви е интересно. Сигурно изобщо в началото... Те са тим двамата. Не, бият са, бе. Скоро ще умрат. Бият ли то? Да. Аре, кога ще се самоубият? Единия ще... Карам другия с... Аре, съга... Join... Аз съм съга Джон. Join... Аз съм тройката вече. И аз. Сега вот, айде, да мога да... Пусам пак на най-бълготния. Ти убери честото по делхата. И Снежанка по делхата прави... И на децата. Сигурно някой малко много ще се смее. Че не... Съна... Може да е малко тъп клипа, ама... Кой тук? Да смерат и на нас ми коментите всякакви. Но така си игра само в Hunger Games, ми е интересно. Да, сега пак не мога да отварям често. Пак не можеш? Да. Айде бе. Тъмъл бе. Аз съм тъй в тъпия. Аз съм убил, бе. Пеки? Да, и аз минавам. Можеш ли да париш, бе? Не мога да му ударят. Съм... Какво виждат? Браво на тях. Виждат ме, че пък не мога да му ударят. Спектейт има. Не пускаш. Ти... Къде си? Щом ти се прецаква така, но спектейтва е. Напиши... Баста! И ти ме виждаш и аз те виждам. Тук не мога да убиеш, защото имам гол тейпъл. Да ти кара и да ти кажа честно, аз не знам. Не, Добре, има много хора. Много не сме много. Има. 3 са. И един до мене. Сега мене ме следи, бе. Не можеш да ме удариш, приеми го. Ега ти тапака. И да няма да ми е интересно. Мислям след това Hunger Games на принципа. И не си, че така успяхме да ви покажем другите мапове. Те са по-интересни. What the fuck? Дамата се лутят. Дамата се... Спектейте ме! Спектатвай ме! Не мога, те ме следят. Не знам за какво така. И Снежанка по телката прави и на децата. Не, Иве, съм на
децата. Брат, брат. На децата. Тя пречи, не на точка, децата. Там точки. СВ, точки. СТ. СВ, точки. И Р. Да ни кава така. Аре, няма да употребяваме. Тук му Сица. Ма ти го каза. Аз съм с много тъпярите в момента. Аз съм се забучил в колата в снега. Аз търся един кладенец, спомня, че сега в петеца отбях един чест. Баси! Хора, скри чата, брат! Скри чата! Не мога. Вече ще е късно. Не виждай, бе, може да гледа ромчета. Тихо. Окей. Дет ни я познава, и аз не я Да познавам. снимаме клип. Сори. Тори, Майкъл. Късно за жила. Спомна много. Къде си сега? Отивам към хата. Той е нашия приятел. Това сега снимам един клип, ако убеди нашия приятел. Лапрата? Хора, човек. Кой сървър играете? Един много бъгър. Кажи го. Помощ, то се рамис, помощ. Кой сървър е? Тури. И аз влезна. Аз съм при тях и ще спечеля, брат. Ще спечеля те като се избият. Няма мога. Не ме пуска. Аз ще възпитетвам така малко сега. Крайно как да гледам, малко деца. Как ти играят на... Пич, пуцай го. Ти може да го убия. Аз не мога да удрям. В коя арена играете? 3. Отиде. Давай, да. Гадост! Бах ти пак са ми сменили скина. Кой ти пукало? Поч, няма го смея. Някакъв си грипър с... Ама то поне ми го смеят по-бавно. Дами и господа, това е нашия идиот, приятел, изрод, психист, извратеняк, изрод, психопат. Аз им правя нещо, което не трябва, ама... Зрителите да не разберат какво правя. Нашия психопат на име... Имики! Се накара, че също трябва да се гледали шоуто ми. Аз сме закраси. За сега сме качили. В момента сме качили 0. Сега ще ги качим. 0. Когато отида у Имики, ще му разбия така добре главата и... Ще направо Майкъл няма да го познае, нали? Не, всъщност майка му ще бъде там, но... Поне ще знае как е изглеждал преди да му е разбита главата. Не, дами и господа, иска да кажа нещо. Кикна ни. Не знам защо. Да. И мене. Опа, хора! Опа, аз няма да се направя. Къде сте? Искам да И дойда. това е време да свършим клипа. Сега арена е свободна. Сега арена 1, мисля, че са свободни.